Тук имаме снимков материал, документи, които ни говорят за участието на тези подразделения в втория етап на войната. Това е, значи, от октомври месец началото и първият етап до края на ноември, декември, след което става едно разформироване на някои части и създаване на Първа българска армия като сборна групировка, която се включва 29-ти пехотен полк, докато 4-ти конен полк се прибира в Ямбол, началото на декември месец. И той участва само в Нишко-Косовската операция, достига до Косово и след това вече се прибира в града, докато 29-ти пехотен полк продължава, участва в боевете пред Рава и достига до Алпите, Австрия, на края, май месец, към края на май месец, там посреща края на войната и с ешелони се прибират обратно в Ямбол. В кои други по-известни сражения са участвали ямболци по време на войната? По време на войната най-интересните са сраженията при Драва. Драва Соболж, Драва Чехи, Драва Полуконе, там където началото на март хитлеристите се опитват да извършат един масивен пробив, тъй като са смятали, че това е слабото звено. Първа българска армия била в състава на Трети украински фронт, за да могат по този начин да обходят и да заоградят съветските войски. Но нашите части, помогнати от резервната 133-та стрелкова дивизия съветска, оказва достоен отпор, отразява това нападение и в крайна сметка със своята храброст и жертвите, които дават, българските войници дават своя принос за победата на хитлеристка Германия. Независимо, че участието на България не е признато от англо-американците като съвоюваща държава. А имаме ли участие в сраженията в бивша Югославия? Да, разбира се. Имаме такива участия в направленията в Македония, Скопие, Куманово, Струмишко-Бригалнишката операция. Особено тежки сражения се водят при Стражен, Страцин, където много десантчици български, специални войски дават своя живот при атаката на тези височини. Също така българската армия участва в спирането на изтеглянето на немски войски от Гърция, това е група Е, които са някъде около 350 000 човека. И по този начин, пресичайки им пътя, те ги принуждават да преминат през планините на Албания, които са по-трудни и недостъпни и забавят тяхното изтегляне. Имаме ли представа с каква численост са били ямболските подразделения и колко са жертвите дадени от 4-ти конен полк и 29-ти пехотен полк? Ами, числеността на полка е била различна в различните времена, но приблизително някъде около 5007 човека е общия брой. А в загубите, които са изчислени, са някъде около 649 човека. Тях включват и безследно изчезнали, които не се знае точно каква е съдбата. Специално от Ямбол загиналите, които са някъде 74 човека, които са паднали и са оставили своите, нали, кости по бойните полета на Унгария най-вече, както и на Сърбия, в Македония. Тези земи, с които те са участвали в сражението за освобождаването им от немско-фашистската армия. Нека сега с няколко думи да разкажем с какво въоръжение са били на българските военни тогава. Ами, тогава основното оръжие на българската армия е било немско, нали? Тъй като ние сме били преди това съюзници на Германия и сме закупували най-вече от тежкото въоръжение, тези средните танкове, Панцер 3, Панцер 4, самоходни артилерийски оръдия, които са били закупени някъде около 93 такива бойни машини. 1943 година има една военна програма Барбара, която Германия прави една доставка на тези машини за България. По-късно тези машини, които взимат участие в сраженията, някои от тях са пострадали, нали, повредени, заменят се с други. Съветската армия ни дава някои трофейни, за да попълним нашите загуби. Някои думи за лекото въоръжение? Лекото се използват най-вече карабините и тази картечница МГ-34, която е тогава на основно въоръжение в българската армия. Немски автомат МП-40. А по-късно вече, след към края на 40-те години, започва да навлиза и съветско оръжие. Започва едно превъоръжаване на българската армия. Постепенно. Например, тези танкови са на въоръжение до 50-та година. Те са част, нали, от бойните единици на българската армия. От 50-та до 57-та година са учебно-тренировъчни машини и вече към края на 50-те, началото на 60-те години са свалени изцяло въоръжение и
ги изпращат на граница, където ги бяха окупали по линията Крали Марков. Това е една друга история. А това е залата, която най-общо ни разказва за участието на ямболските подразделения във Втората световна война. За вас специално, кои са най-любопитните документи и екземпляри? Най-интересното е снимковия материал и схемите, нали, на карта за бойните действия, където се вижда точно как се развивали сраженията, движението на противника, на българските войски и снимките, които са предимно от Стария град. Така можем да видим как е изглеждал Ямбол през това време. С градите, хората, духа на хората просто се вижда през тези фотографии, че те са вярвали в победата и са посрещани достойно нашите войници за връщането им, за получените награди, които говорим след това. Самия факт, че много от тях са получили кръстове за храброст с различна степен според заслугите.